Представата ми за следващата Европа е свързана с представата ми за днешната, а и за миналата Европа, която познавам и която е свързана с моят личен опит. Имах възможност да уча в чужбина. Аз съм дете на прехода и използвах тази възможност за учене в чужбина. Започнах в Художествената академия в София, но завърших в Дрезден и се прибрах обратно в България през 2004 година. Тогава се чувствах до известна степен професионално подготвена, но не бях подготвена за отговор на въпроса защо се върна от Европа, защо се върна в България. В очите на много хора не беше, може би предполагаха, че не успелият се връща в България, но нямах отговор веднага на този въпрос. Опитах какви ли не отговори, докато установих, че за мен Европа не е отиване и връщане, а Европа е тука. Тук в България е Европа, където съм. В детството ми ходех на Алианс, учих английски и пътя минаваше 3 дни в седмицата с трамвай покрай ЦУМ и халите. Това беше мястото, началната точка за мен, където започваше Европа. Там, където съжителстваха мирно в 1 квадратен километър Света неделя, синагогата, джамията, католическата църква, където с един поглед обхващаш Витоша и се сещаш за римските руини, които се намират отдолу. Това беше мястото, това беше началната точка. Оттам тръгваше за мен Европа. Това мирно съвместно съществуване за мен е и минало, и настояще, и бъдеще. Заставайки с гръб към ЦУМ, Централния универсален магазин, смятам, че Европа не може да се възприема като един централен универсален магазин и затова заставаме с гръб към него и поглеждаме многообразието на религии и култури, които съществуват от векове. Виждам Европа цветна. Европа е цветна, цветът е обединяващ. Тя не е черно-бяла, тя не е с множество контури, тя говори в цвят и полутон. Непреработеното минало рефлектира нашето сегашно, нашето битие в България и всеки е имал своят опит в миналото и той трябва да му бъде даден глас, да бъде чут, да бъде дискутиран, да бъде надмогнат. Процесът е на задаване на въпроси и съвместно търсене на техните отговори, както Венета Рангелова зададе множество въпроси, естетически изписани, но отговори трябва да търсиме заедно. За мен културата и изкуството са основният инструмент за един общ европейски разказ. Общ европейски разказ с множество гласове и на множество октави, хоров или солов. Всички тези разкази принадлежат към нашата днешна Европа и Европа на бъдещето.